ракетите. Той иска да може да изкачи ракета в орбита, да изстреля товара в космоса, а после да използва маневрени двигатели и да накара тази ракета да кацне вертикално, за да я ползва пак. Това е изключително трудно постижимо. Ако ракетите не станат за многократно ползване, на Марс няма да има нова цивилизация. Залогът при всяко едно изстрелване е огромен. Остават 20 секунди. Резервоарите за втора степен са готови. Компютърът контролира ракетата. Сензорите показват ли проблем? Не, не показват. Всички потвърждават готовност. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Falcon 9 се издига. Тръгна. Да идем да я видим. Хоризонтална скорост 1,2 км в секунда. Разстояние